И здравейте на всички, аз съм Данс от 23 и днес ще играя една игра на име Clash Royale. Много съжалявам, където не снимах от началото на самата игра, но понеже сега реших да снимам на тази игра и помислих, че може да не е чак толкова интересна за вас, но се реших да снимам и това представлява тази игра. Така, добре. Майко, много лошо. Добре. Ето това са карти. Някои хора, или ютубери, така да кажа, могат да знаят тая игра или да също се играе. Така, аз също ще ви кажа, че съм в един клан. Иска да донетна. Добре, ще донетна така. Айде, браво. Лочо, донет. Сори, бат съм аз, ако имах то, ще да ти донетна веднага. Сорка. Какво са писали ти от клана? Кой е тук? Преси, айде, пеш challenge push. What the fuck? Така. Нека да започнем една игра. Да ви покажа какво представлява Clash Royale. Сега търсим и намираме. Играем тук срещу истински. Добре. Само да изчакаме се заради. И сега вече ще играем срещу геймъра да си нещо там. Защо е толкова бързо? What the fuck, че аз не спираме толкова бързо. Нет. Така, добре. Така, арчерки. Гоблини. Аз имам гоблини, тая. Още един ли пуснал е? Аре, бомбаре, разчитам на тебе. Браво, бе. О, не, мини пека. Мини пека много силен. Мини пека срещу мини пека. Още победи. Моля, мини пека, разбира се. Аз съм пия. Трябва да пусна огнен топка върху по-слабата кола. Ще ми пръсна. Браво, бе! Трябва да пусна гоблините. Да. Аре, мъж малко е. Един бомба се е пуснал. Аре, една бомбичка да хвърли. Супер. Така. По-добре ще е мини пека, ето, даже много правилно. Добре се чака. Аре, давай количко. Така. Сега мога да избера огнена топка. О, фък. Много зле. Добре, бързо. Имаме гоблини. Имаме арчерки. Хайде бързо. Не, това не е добре. О май гад, човек. Браво. О, рицаря. Давай рицаря. Да знаете, хора, ще ви кажа, че рицаря наистина е много силен. О, фък. Не. Не, добре. О, фък. Голяма грешка. Сега нямам така. Не, този кома. Хайде, побързо. Даже неговия... Да, човек, много хубаво. Даже не успя да разруша. Well played. Good game. Ясно си скругове. Good luck. Ай, баба. Така, ще направим още една игра и ще приключим общото. Така. Изчакайте само за малко. Така. Добре.
Аз съм на арена 2. Да, също ще ви покажа, че тук има арена 3 и печелите много различни играчи. Тук е арена 4, виждате различни герои. Арена 5, пак различни. Арена 6, 7 и накрая 8. Нека да започнем тази игричка. И така, търси и още търси и намери. Май съм играл срещу този. Той па има. Но той аз имам такова, само че много изкува. Трябва да разреши случай на грази. Само ако мога да ми разреши. Ти на къде навлизаш, бе? Уоу. What the fuck? Не. Това не мога да бъда, бе. По принцип, гледай, да, много хубаво, рицари и такова. Да, много хубаво. Направо идеално. Гледай. Да. Какво ще кажа? Гледай, хубаво. Вижте, добавното ми кула на колко е. Поле бомба е тук. Да, добре е! Това е добре. Ще пусна мини-пека, защото мини-пека е наистина много силен. Аре, още малко. Един удар. 2. Браво. Добре. Може сега тук да... Фак. Това не е добре. Хайде. Бомбър. Боговлини. Не, на колко малко. Това е на мой да бъде. Айде мъртъв съм. Браво. Ще направим още една игра и приключваме с клипа. Значи, този клип пълен провал. Значи, ако ще ми вярвате, по принцип наистина съм много добър на тази игра. Не, че нещо не искам да се хваля, но по принцип си го казвам. Много съжалявам, хора, където се загубих. Последна игра и ще приключим. Последна игра и ще приключим вече клипчето. Така. Айде. Така. Ще пусна набързо тези. Да, бе, много хубаво. Всичко хубаво ме при тях. Майко, аз нямам тази мобилсница. Давай ми пека. Защо толкова бързо ми разрушава колата? Да, човек! Да. Гледай. И аз искам тези скелети. Тази игра много бързо свърши. Пълен провал. Добре, хора, този път наистина последна игра, защото гледайте колко бързо свърши тази игра. До сега не съм губил толкова много неща. Много ма яд закупите сега, че ги загубих. Леле, за първи път, наистина ви казвам и отново ви го казвам, за първи път толкова много бързо губя.
Айде, рицарю! Браво! Мускитар! Фак. До никъде не стигна. Този е трети левел, аз съм четвърти. Леле, сега ако загубя трети левел, просто се гръмна. Бомбър му... Ого, бомбър му е четвърти левел. Браво. Гиганта, кога не вървам чето? Да. Дали имах аз един бомбър, да го пускам. Ето само с... Не, всъщност, но бомбър колко е левел, бе? Сега не ми трябва бомбър, ще ми трябва рицар. Един рицар, само ви сега да убият с тази куличка. Давай, човек! Аз по принцип не използвам мускитар, защото... Не знам, някак си много слаб ми изглежда. Стига, бе! Това не може да бъде. Мини ПК, разчитам на тебе са... Един... Фак. Да, супер! Супер! Идеално! Идеално започвам. Ще пусна и бомбърчо. Така. Не познай какво. Инпека, гоблини пак. Арчерки ще пусна. Не мога да пусна едно хубаво нещо. Айде, гиганте, давай на разчитам на тебе, бапе. Давай, ще пусна и подкрепа. Не, бе, защо отиваш там, той винаги гигант отива първо към тези неща. Стига, бе. Май, сега ако... Добро! Аз ще победя. Аз победих. Кой не беше лесно, сила се, супер. Това беше хора от мен. Надявам се да ви харесало след толкова много провали. Наистина много съжалявам, но какво да се прави? Всеки с късмета му. Може и някой да не е с късмет, ами с умение, така да кажа. И очаквайте следващите ми клипове на тази игричка. И до скоро!